Разумът във Вселената съществува и ние сме най-яркото доказателство за това. Водещи учени от целия свят дават различни прогнози, кога човекът ще осъществи контакт с извънземен разум. Докато японският физик Мичио Како предполага, че това ще се случи до края на века, то астрономът Сет Шостък, който работи по проекта SETI, е убеден, че срещата между хората и извънземните ще бъде осъществена до 20 години с помощта на радиосигнали. Стивън Хокинг обаче предупреждава, че извънземните може би представляват опасност за човечеството и е против опитите да се свържем с тях. Доколко години връзката земен-извънземен разум предстои да се узакони официално? И имало ли е вече контакт, предстои да разберем. В студиото е професор Лъчезар Филипов, с когото ще говорим за извънземните цивилизации. Добре дошли отново в студиото на знаците. Кога ще бъде контакта между човека и извънземните цивилизации? И има ли вече такъв? Значи, това, което казахте, е абсолютно верно, което се декларацията на учени. Мичио Како е един доста добър физик, който се занимава с трудна теория. Аз го познавам лично и Сет го познавам също, Сет Шостък, тъй като той е главен астроном на института SETI в Калифорния. Значи, това, което те казват като прогноза, е до някъде вярно, но това не е вярно за това, че ние ще осъществим контакт. Просто тогава ще бъде легализиран контактите, които ние сме имали. Един обаче дава 20 години. Да, това е готовността на човечеството да поеме удара, че ние отдавна контактуваме, че ние фактически отдавна живееме с техните технологии. Значи, известно е, че от преди Втората световна война, още хитлеристка Германия, още в Америка, са осъществявали контакти, т.е. са използвали технологии и контакти от извънземни. Значи, така е, че ни обратен инженеринг, който се използва, за голямо съжаление обаче, само във въоръжените сили до момента. Значи, част от технологиите, които след като са излезли вече от употреба в въоръжените сили, като транзистори, лазери и така нататък, са дадени на цивилното население. Но до голяма степен, значи, всичко останало, значи, обратния инженеринг е това, че пада една чиния или се разбива там някъде кораб или го свалят и събират му частите и започват учените да се напъват да възстановят как е тази технология. Значи, едно от приложенията, които аз ви дадох като пример, това е когато НЛО наближава, например, определена кола, кораб или самолет, всички тези, които са свидетелите на този контакт, казват, приборите полудяват, приборите се изключват, електрониката отива по дяволите. Особено в сегашните новите коли, които са с повече електроника, те въобще блокират. Руски самолет, Су, прилита до американски кораб в Черно море и блокира цялата електроника на кораба. Тоест, тая технология, между прочим, наскоро беше демонстрирана и на други места, че има така наречените мобилни станции, които ще бъдат инсталирани по границата с Русия, което ще блокира всякаква електроника, която е на 200-300 км дълбочина. Което означава, че цялата ракетна техника, която се управлява с това нещо, отива по дяволите. Другия вариант, който много интересно е използван пак във въоръжението, е когато се наблюдават НЛО-тата, се наблюдава една плазма около тях. Значи, плазмата, която е около НЛО-тата, се оказва, че тя тушира турбулентността, която лети чинията. Затова ние не чуваме нито гърмежи, нито така наречените звукови вълни, които се наблюдават при самолетите. Няма така наречената ударна вълна. И ето ви, руснаците отново са използвали една такава технология. Създават торпедо или ракета, го наречете както искате. Торпедо, което се обвива с въздух, не с плазма. И това торпедо се движи с 500 км в час. Това е уникално за под водата. Значи, никой не може да избяга от това чудо. Значи, просто докато мигнеш и кораба отива по дяволите. Докато другите торпеда се виждат там, мехурчета и така нататък, как се движат. Ето ви приложение на тези технологии. Другото, което е много интересното, е, че значи, това са контакти, които са били. Защо аз говоря, че ние слагаме различни срокове, евентуално с радиосигнали да се свържим? Значи, първото нещо, което искам да ви кажа, че тези, които са доста напредналите цивилизации, които летат около нас, а в момента се твърди, че между 60 и 80 типа цивилизации фърчат около нас. Значи, ние имаме триъгълни кораби, имаме цилиндри, имаме чинии и така нататък, кълбовидни имаме. НЛО-то вече човек наистина трябва да е много луд, за да каже, че това не съществува. Руският физик Николай Кардашов прави класификация на извънземните. Бихте ли разказали по-отделно за всяка една от тях? Кардашов предложи тази класификация
преди, може би, значи, някъде 63-та година беше първата конференция в Бирокан. И това е класификация, която се прави на цивилизациите на базата на технологии. Във връзка с това, какви възможности имат да управляват планетата и енергетиката си. Значи, ако първата най-ниска, която ние, може би, 150-200 години ще ни трябва да я докараме до там, тя може да контролира енергетиката на планетата си, да контролира климатичните промени на планетата си, да контролира самата планета. Това е фактически това, което ние искаме да управляваме, земетресения, климат, всички тези неща, които стават около нас. Втората степен на втората етажерка, т.е. втория етаж на развитие на цивилизациите, това е когато цивилизацията успява да контролира и да използва енергията на звездата си. Циолковски, човека, който е създал идеологията на космическите полети, самият той казва, в бъдеще цивилизацията ще излезе в космоса и цялата индустрия ще бъде изнесена в космическото пространство и ние с една с обвивка около Слънцето ще можем да черпим нейната енергия и ще можем да управляваме нещата си така, че да си решаваме проблема. Тоест не да консумираме енергията на планетата си. И третият тип цивилизация, това е която може да контролира и управлява процесите на галактиката си. Сега, Мичио Како, като човек, който се занимава с струнна теория, той каза така. Значи, четвъртият тип ще бъде този, който ще управлява енергията на физическия вакуум. На тъмната материя. Не се знае. Не се знае. Значи, говорим за субстанция, без пространство и време, само с енергия. Това е фактически физическия вакуум. На базата на квантовите осцилации се раждат материални частици, които раждат в бъдещата Вселена. Оказва се обаче, че при това раждане от вакуума може да се родят много вселени. Значи, моя учител Зелдович ми казваше такъв един пример. Представете си една бутилка газирана вода и като отворите газираната вода, вътре се появяват хиляди мехурчета. Значи, всеко мехурче представлява една вселена от този вакуум. Ето това е станало при раждането на тая мултивселена. Значи, четвъртата цивилизация, това е която управлява този физически вакуум. И петата категория, която евентуално може би също съществува, това е цивилизацията, която ще може да прилита от Вселена в Вселена. Тоест ще може да се движи в мултиселената, т.е. между вселените. Това за нас е все още кауза пертута, както се казва, защото вижте, нашата Вселена е изградена с определени константи. Физически константи, физически закони. Но съседната Вселена, която се е родила до нас, тя може да има други константи и други физически закони. И става, значи ние може би никога няма да може да видим тая Вселена, защото той е същото, ако искаш да наблюдаваш Луната с микрофон или да слушаш музика с телескоп. Значи несъвместими физически закони, т.е. ние не можем да ги видим. Една от загадките, между прочим, на тая тъмна материя е може би, че тя е именно такъв остатък от такава Вселена, с други константи, с други закони и затова тя не може да бъде възприета от нас. Ние възприемаме само материята, която ни е около нас и с тези константи. В нашия предварителен разговор казахте, че според вас такъв контакт може да бъде осъществен официално до 10 години. Защо смятате така? Значи, аз казвам това. До този контакт той е съществувал. Той съществува и сега. Но до 10, 15, 20 години ние ще можем, т.е. тези, които са осъществявали контактите, това са на правителство и американци, и руснаци, и китайци, и французи, и англичани, навсякъде съществуват такива наречени обратен инженерник и използван, ще могат да имат смелостта да разкрият до каква степен ние сме се възползвали от тези извънземни, защо ние сме ги крили. Защото вижте, Труман, Айзенхауер е имал 4 срещи официално с извънземни. 4. Не една, 4. След това вземете Никсън. Никсън е имал достъп до всичките архиви. Те са американските президенти. За съжаление, за руснаците толкова не знаеме, защото там КГБ-то работил по-дебел. След това, на Клинтън не са му позволявали, защото той пък е изнасял информацията, която е за президентите, за Рокфелер. Рокфелер се е давал пари, за да събира тази информация. Значи, Рейгън е имал достъп до тази информация. Кенеди, малко преди да бъде убит, той е искал да бъде, му бъде представена цялата информация от ЦРУ във връзка с извънземните. Той е бил в разговор с Хрущов.
Значи имал е разговор за обмяна на информацията, която имат руснаците и която. Той е готвил едно обращение към американската нация, с което да декларира, че ние имаме такива и такива неща. И това, този, как да наречем, документ е останал нереализиран, тъй като го застрелват. В Съветския съюз тогава съществува мрежа военна, такива програми за изследване на НЕО-то, специално за военните, казва се сетка, и втората сетка АН е била сетка за Академия на науките. Тоест програми, с които да се изучават и да се взимат всичките технологии. Обаче в същото време Академия на науките каза, това е лъжа наука, това е са глупости и така нататък. Тоест, за хората това е било вредно. Тоест, а в същото време цели отдели, цели институти в Сибир и така нататък са се занимавали с тези технологии. И ги използват. Добре, а как реагират тогава извънземните цивилизации, които са по-напреднали от нас, за да бъдат тук на ядрените опити? Не веднъж. Едвард Мичел, шестият човек, който каца на Луната, аз го познах лично, той за съжаление трябваше да дойде в България, ма не го пуснаха, а пък след това почина човека. Той каза така, многократно НЛО-та са блокирали изстрелване на ракети. Първите такива гафове са ставали по други причини. Когато се появява НЛО, тъй като никой не е знал чио е, нали, всички са отивали на бутона, и руснаци, и американци. Добре, че поне там системата е малко по-трудно се задвижва. И след това вече няколкократно вече и американски, и руски бази са били блокирани, просто шахтите са били изключвани с ракетите. Да, вие задавахте един хубав въпрос. Как реагират те? Значи, тяхната активност след Втората световна война започва именно след като се правят така начините надземни, въздушни, ядрени взривове. Активността да. На извънземни. Извънземни. Активната, значи започва много често да се появяват на военни бази и така нататък. Явно, в наше лице, освен, нали, мравки, които са виждали и по-изоставена цивилизация, те виждат вече една цивилизация, която се е въоръжила с нещо по-страшно и което става опасно и за тях. Аполо 13, когато тръгва към Луната, но и знаете, Аполо 13 не каца на Луната. Точно така. Така. Аварира там в кораба. Е носила малка атомна бомба. Трябва тази атомна бомба да бъде взривена на повърхността на Луната, за да може с сейсмичните вълни да се видят те, дали има кухини в повърхността на Луната. Фон Браун е бил много добре наясно, още от като е служил при Хитлер, за извънземни. И програмата Apple, която той форсира, нали, с финансирането на американското правителство, не е била за официалната публика, че те виждат, за да бият руснаците. Не. Бързало се за контакт с извънземни. Бързало се за контакт, за голямо съжаление, обаче този контакт не става. Значи, на Луната не се ли осъществява такъв контакт? Не, опитали са се, но не са ги приели. Тоест, но имало е пак някакъв да, диалог, още при, да още при първото, да, ментален диалог, още при първото кацане на Армстронг и на Бъз Олдрин. Аз с Бъз Олдрин съм говорил много дълго, това е много весел човек. Той каза, така че бая са се отзорили там с тези гледки, които са видяли. Значи, може ли да кажете какво са видели? Ами още при кацането те виждат кораби над хоризонта, а през целия полет са ги следяли. И корабите кацат. Кой вид? Никой не знае. Те така? Само корабите са видяли. А другото, което е, че те казват, ние непрекъснато имахме ментален контакт. Тоест някой ни караше какво да правим. Значи, още като кацат, то е вече, как се казва, публична тайна, те изключват така наречения телевизионен канал, за да слуша цялото човечество, те минават на секретния, но се пропускат там няколко реплики. Че не са сами. Така че там нещата са много сериозни. И може би това е една от причините 72-а година да бъде спряна програмата Apple. Защото поради това нещо е станало. 74-та година излиза едни документи на така наречената римска групировка, която, значи, до тогава човечеството се развива линейно. Значи, имате научни открития, имате технологично развитие, имате подобряване на човешкия живот. И изведнъж 74-та година, както ние сме си мечтали, че ще отидем на Луната, ще отидем на Марс, ще отидем на Венера. Всичкото е било проектирано. Значи и кораби, всичко. Още Комаров ги е, още Каралев, корабите ги е за Марс, се е била готова конструкцията. Направена обаче Хрушчов му нарежда да ходи на Луната. И той спира тая програма. Но изведнъж човечеството спира развитието си. Започва да се колебае дали да се развива. Значи нещо става, дори до Плутон отидохме, нали? И в крайна сметка най-близкото летящо тяло, т.е. небесно тяло до нас, ние го пропускаме. Причината каква е? Нещо
не ни дава. Нещо не ни дават, но в същото време технологиите на Земята вървят напред. Да, вървят, но би казал в определени посоки, не там, на където трябва. Мичо, како, например, казва, че ето интернет е една форма на земна комуникационна мрежа. Точно така. Значи, това е път към първи тип цивилизация. Да, значи това е едно от нещата, които, нали, в крайна сметка ще ни доближи до първи тип. Стивън, който казва непрекъснато, че не трябва да го гукаме, защото те ще ни избият, значи това е, искам да ви кажа, че това е малко така фарчаща фраза, защото откакто открита телевизията и радиото, всяка по-развита цивилизация отдавна ни е преслушала, че ние не шумиме като природно явление, ние го гукаме доста с други работи. В смисъл, че са разбрали, че ние тук на Земята съществуват цивилизации. Радиосигнала, колкото иде, той вече за тия 100 кусур години е отишъл доста далече. Програмата SETI, общата програма, се нарича Контакт с извънземни цивилизации. SETI. SETI е search, търсене. Тоест, едната част, когато ние сухтиме там по небето и търсиме игла в купа сено. Тогава беше. Сега вече е по-лесно, защото ние чрез наши спътници и апарати открихме доста много екзопланети, т.е. планети около други звезди. Както се казва, задачата е почти упростена, защото ние имаме мишени, къде да гледаме. Т.е. да сухтиме вече определени планети, където се предполага, че може да има форма на живот. И другата част, която 74-та година започна се прави, това е мети, това е меседжинг, т.е. изпращане на съобщения за цивилизацията. Вместо ние само да слухтиме, ние казваме, ние сме тук, нали, и пращаме някаква информация. Значи, имало и глупости, значи, руснаци са пращали Ленин, комунизъм и такива работи. Аз се обаче, докато ви слушам, се сещам нещо друго. Наистина, слушайки ви, мисля, че може да е възможно интернет да бъде точно извънземна технология за глобална комуникация. Значи, тя че си е, си е. Лошото е другото, че аз на тая тема може би друг път ще говорим. Интернета в момента представлява, се използва по лош начин. Смисъл такъв, че се създава колективно зомбиране на по-голямата част от хората и просто информационно уеднаквяване. Тоест хората чрез интернет и чрез тези глобални мрежи започват да им се налага информация и неща, които просто за да могат да мислят еднакво. 74-та година от Аресибо се изстрелва един сигнал. 22 000 години ще лети сигнала натам, защото 300 000 км скоростта и 22 000 години ще насам и докато там го прочитат, айде 50 000 години. Това е някаква лудост. 2001 година обаче до една обсерватория в Англия, Чибълтън, се появява в полето житен кръг, житна конфигурация, рисунка. Значи, предишна година, 2000-та година, се появява пак в Чибълтън една странна такава пеперуда, като, ако си спомняте, ако сте гледали филмче, Чебурашка, една човече с две големи уши. Значи, горе-долу такова нещо. Кръг с две големи израстък. И учените, които са го наблюдали, казват, кой знае какво означава това нещо. Следващата година се появява рисунка, която наподобява нашето съобщение от Аресибо. Нашето съобщение има мъж, жена, дете, има формулата на водата, има белтъка, има основните елементи, които се включват в белтъка. В тяхната рисунка вместо водород има силици, което ние го знаем, че силиция е аналог на водорода. Тяхната ДНК вместо две вериги има три. И те, другото, което те са си посочили структурата на Слънчевата си система, да речем, но те са посочили две планети, а не една, както при нас. И вместо човека, който ние сме, един главуняк, т.е. една голяма глава с едно телце. И отдолу, на място на нашия радиотелескоп, който ние сме показвали като радиотелескоп, с който се даде, ето това е Чебурашка. Т.е. явно това е техния прибор. И това нещо се появява след 26 години. Значи, ние не можем да си обясниме първо кой го е прочел и на каква технология е върнато, за да бъде нарисувано, отпечатано върху житния кръг. А ние сигурно ли сме, че някой друг отпечатил, а не някой тук да ни заблуди? Не може да бъдем. Значи, първо колегите там всяка нощ работят в обсерваторията. За да стане това цяло поле, това е колкото футболно поле да се нарисува.
искам да ви кажа, че поне някой ще да види, нали, там някой да тича, нали, по полето. Знам, че са правени опити, например, да произвеждат летящи чинии. Та дали житни кръгове не са започнали? Може и това. Значи, може и това. Значи, аз сега миналата година се срещнах с един колега, който е бивши директор на JPAN в Франция. Това е института, това е група за изследване на извънземни към Френския център за космически изследвания. И той точно това ми каза, че има технология вече на работа на военна, която може да рисува тези житни кръгове. Но вижте, тук има нещо друго. Когато говорим за житните кръгове сега, може би. Но житни кръгове са наблюдавани още исторически, много отдавна. Значи, ако влезете в нашата митология, имате танца на самодивите. Значи, стопанина излиза сутринта и се хваща за главата и гледа полето му изтъпкано. Казва, тук самодиви, защото от 2 метра височина човек, той освен да види изпотъпканото поле, той не може да види фигурата. Той трябва да се качи поне на 200-300 метра, нали, да префърчи отгоре, за да види, че е нарисувано нещо. В руската митология пък има конек гърбонок. Кончето гърбушко тичало по полето и изпотъпка от тревата. В Англия са ги наричали дяволски хора. Ето ви, добре, там кой ги е рисувал? Вие казахте дали няма летящи чинии наши. Значи, вземете проекта, който е бил осъществяван при Хитлер. Така начин е проекта Камбана. Той е летял. Камбана. Обаче развива 50 км в час. Така, но той е зет от една технология, която е в преди 5-6 хиляди години в Индия, в Вимани. Значи, уния там, дето с потурите на индийците, откъде накъде са знали за виманите? Нали? Вимана плюс това е летял, нали? Той е бил рисуван там като оръжие. Там, плюс това в Индия има доказателства, че има ядрен взрив. В Саратовския авиационен завод, който са го ликвидирали, много странно, там е имало създадена руска летяща чиния. Така. И най-интересното, че технологията на тази руска чиния май изнесена в Щатите. По времето там на перестройката и тези... Вече не знам, ако видим летяща чиния, земна ли или извънземна. Значи, така че има такова нещо и в крайна сметка сега има такъв елемент. Тези чинии, които се създават с земната технология, те все още нямат достатъчната тая мобилност, която те имат. Миналата година в Италия ние обсъждахме един въпрос, че трябва да се въведе така начината социална класификация на цивилизациите. Значи цивилизациите, които Кардашов дава, това е на базата на енергетика и на технологии. Но явно тези цивилизации, за да можем ние да говорим за контакти в бъдеще, трябва да гледаме на тях как те са изградили тяхното общество, техния морал. Ние търсиме извънземни. Искаме контакт с извънземните. Но ние в същото време, значи беше показано, моите колеги там от Франция бяха подоказани един материал, едно племе в Африка, което тя казва и никой не може да им разбере език. И казва, добре, ето, разгадайте им техния език и след това отивите на ни нагоре, за да търсите контакт с друга логика, с друг морал, нали? Защото това е друга философия. Вижте, езика и е създаден на базата на контакти. Значи хората контактуват и те си обменят информация, значи отначало... Чрез шумове, точно шум, така. Нали? Ние това не го осъзнаме, защото е дадено за даден, нас. Ама това езика се създава в една затворена система. Нали така? А там какво ще бъде? На какъв принцип те контактуват? Ние, например, казват, а защо нямат уши? Еми може да не ползват звуков сигнал. Нашето тяло е направено така, че да се адаптира само в земните условия. Точно така. Значи ние имаме обоняние, ние имаме слух, ние имаме зрение. Значи, добре, зрението е горе-долу, трябва да бъде уеднаквено. Но представете си, че там те живеят в много разредена атмосфера, значи звуковите вълни са ненужни. Значи ушите не му трябват. Добре, значи те, може би, боравят с това, което ние сме затрили в нашата природа, менталния характер. Защото менталното го има в човек. Но то е потиснато, защото човек, нали, абе нещо усещам, ама я по-добре да не кажа, да не ме пратят в някое заведение. Нали? Ето това са нещата, които човек с навлизането в цивилизацията, той ги е потиснал. Докато там, нали, те, които са скачали от клон на клон мауглитата, те са имали съвсем друг принцип на общуване. И ето ви, контакт с извънземни. Значи ние трябва да сме готови да срещнем всяко
всяко същество, дори не физическо същество. Тоест ментално явление. Защото вижте, значи ние вървиме горе-долу в една стъпка на развитие на цивилизацията. Ми чува, между прочим, има такава идея, че ние така ще вървиме, че в един момент нашия разум ще се включи в системата интернет и в компютрите. Ние влизаме в глобален разум. То вече се включва. Ние на друго ниво общуваме. Още малко, нали? Много малко, защото много бързо вървят технологиите. Ще почнем да намигаме, нали, на компютъра, той да се включва и така нататък. Всичко това нещо. Ето ние вървим. Еми добре, ако той е срещу нас, който дойде, той е вече прескочил тази и той работи точно с такива глобални разуми. Еми, ние ще се опитаме да му рецитираме стихотворение. Защото вижте, говоренето е забавена мисъл. Значи докато всичко се изговори, това мисълта ти отишва, защото ти трябва да го построиш. То е сега нещо, което по-бързо да кара мисълта да тече. Точно така, защото ние мислиме много по-бързо от артикулацията. Защото именно артикулацията, това е да го подариш. Аз, например, опитът ми е такъв, че много работи мисля, ама къседна да пиша, съвсем друго излиза. Добре, много ви благодаря, че гостувахте в нашето предаване. Времето ни свърши, за съжаление. Последни думи за финал. Еми, вижте, аз мисля, че ние, поне нашето поколение ще успее да види, т.е. да се здрави с тези, които отдавна са тук. Дано. Ще завърша предаването с един цитат на Мичио Како от неговата книга «Паралелни светове». Там той пише: «Живеем в епоха, когато едва започваме изследването на космоса с нашите сонди и орбитални телескопи, с теориите и уравненията ни. Чувствам се привилегирован да живея във време, когато светът прави такива огромни героични крачки. Вместо да изпадам в депресия от размерите на Вселената, съм очарован от идеята редом до нас да съществуват напълно различни светове. А как бихте се чувствали вие, ако имахте възможността още днес да хванете совалката и да отлетите за няколко секунди навътре в галактиката? Може би това някой ден ще бъде възможно. Бъдете с нас отново!»